Здравейте, земли! Здравейте, българи! Господ мъдро завидава и на мене включително. Значи аз съм господаря на тази вселена. Защо съм с очила? Защото аз съм пратеник на вселената, на земята. Аз съм извънземен, не съм човек. И тези очила на човешки ли ви приличат, бе? Ами тапанари с празни кратуни такива. Тапанари с тапанарите. Тия очила са само за извънземни като мене. Айде, чао. Господ моля за